Уважаеми зрители, преминаваме по темата преди 3 седмици, която я нарекохме бълнуванията на премиера по адрес на Газа, само че тия бълнувания като че ли взеха да придобиват някакви реални измерения. Точно преди 3 седмици в същото това студио Васко Начев се изхвърли сериозно. Вижте какво каза тогава. Няма нито една сделка до момента за външно участие, т.е. за газ, различен от консумацията в България. Нито една, за една запалка газ не е сключена на сделка там. Спомняте си колко много шум се дигна около този газов хъб Балкан. Ето това са реалностите. Сега, какви са реалностите? Ние, ето сега, господин Начев, цитираме така. Добре, веднага казвам, значи колко е важно човек да бъде съвсем коректен и точен. Така. И колко лесно може да се случи манипулацията. Така. В случая, ако човек не знае за какво и да реч, веднага си казва, да, той говори, че нито газ за една запалка, пък то вече върви газ. Така. Ставаше въпрос за газ за една запалка, за сключена сделка през газов хъб Балкан. Така. Така, до този момент ние все още нямаме нито една сделка, сключена през газов хъб Балкан. Което това са, такива са фактите и аз не се отричам от това, което съм казал. Така че, нали, да внесем яснота. Напоследък, действително, както казахте и вие, много шум се дигна, газ от всякъде тече, премиера не иска да участва в шумната част, т.е. Секунда само. Само секунда. Дайте първо. Всякакво нещо пореда си. Дайте Вучич 6 часа сутринта на 1 януари открива Турски поток на сръбска територия при шеметното отсъствие на скромния Бойко Борисов. Защо? Как така? Някакси изведнъж беше построен този Турски поток през България, наричан Балкански. Аз смело мога да кажа, че той все още не е готов. Въпреки, че тече газ посока Сърбия. Тъй като, за да отиде господин Борисов да отреже поредната лентичка, трябва да има АК-16, а такъв няма все още за проекта. И затова той, мисля, че вчера направи така изненадващо изявление посока газа, че ще открие, когато открие останалите... Когато всичко е готово. Когато открие останалите интерконектори, останалите връзки. Така, веднага пак може да го запишете един ден да върнете становище. Господин Борисов няма да има шанса да открие повече нито един газопровод, ако чака този момент. Защото интерконектора с Гърция до края на годината най-вероятно няма да стане. А предстоят до края на тази година? Да, до края на 21-ва. Да. Предстоят избори. Ако господин Борисов смята, че ще бъде и след това премиер, окей, той ще има този шанс. Но ако не бъде повече премиер, няма как просто да открие нищо повече. Тъй като няма да бъде готово. Да се върнем на Балкански поток, нека така да го наричаме. На това, което заяви Вучич, то е по-скоро пиар акция и така от арсенала на политическото говорене. Действително върви газ за няколко запалки, ако мога да използвам пак същата терминология. Какво имам предвид? В момента върви незначителни количества и тъй като няма АК-16, това са за така наречения тестов период. Т.е. винаги, за да се проверява, това е процедура, която така или иначе се изисква. Ето в момента върви газ за тестване. Той не е от така нормалните количества, които би трябвало да постъпват към Сърбия. Разбира се, Булгаргаз мога да кажа точно колко газ върви посока Сърбия. Само да кажем, само ето, защото аз обичам нагледно. Турски поток идва долу в дясно, нали така? Долу в дясно. Оттам зелената линия е съществуващо трасе, чета просто. Газов хъб Балкан Варна. Оттам тръгва вече ново построеното трасе на Турски поток, така наречен Балкански поток, 484 км и отива там на сръбско-българската граница, така, където
Вучич на първи в 6 сутринта е открил. Точно така. Нека да внесем мъничко яснота. Там, където свършва зеленото и почва червеното, де-факто това не е връзка през газов хъб Балкан. Това е много важно да се знае. Това е транзитно трасе, което няма нищо общо, няма връзка с газов хъб Балкан. Разбирате ли, когато ставаше въпрос дали през България или някъде другаде да минава трасето на Турски поток, руснаците в прав текст казаха, ние нямаме никакъв интерес към този газоразпределителен център, наречен газохъб Балкан. Нас ни интересува транзитно трасе. Продължавате ли да твърдите, че от този Турски поток няма да има никакви разклонения за северо-западна България? Както разбира се, че няма да има. Няма такова нещо, не е възможно. Разбирате ли, това е транзитен газопровод. Той няма цел да захранва отделните населени места. И ако до част от червената линия тя се дублира с националната газопреносна мрежа, то е централна и източна България, няма никакъв проблем да получават газ, и те получават много от населените места, защото там минава, дублира се червената с друга синя линия, която е националната газопреносна система. Трябва да се прави и разлика между едната и другата. Секунда само. Господин Борисов, за да така убие новината от Вучич, по същото време отиде в Петрич. Дай да видим какво каза в Петрич. Новите компресорни станции. За да бъдем геостратегическа държава, държава, за която може да се транзитира всякакъв газ. А от днеска, от вчера, вече и азерски газ. Знаете, ние имаме 1 милиард подписано споразумение. Президент Алиев, се надявам да се договорим с още 200, когато тръгне и гръцката връзка. И тогава, вече когато имаме и за веднага след изборите някъде, лятото си стане готова на ние и гръцката връзка, Балкански поток работи, компресорите се подменят с американските най-добри, реверсивни, и това е, от днес мога да кажем, пълна диверсификация. Така, доста ви е такава ехидна усмивката, докато слушахте газовия император. Не, защото, да, това е точно така. Ние от 1 януари получаваме физически газ от Азербайджан. И дайте на друга карта, само за да пак нагледна, че аз, докато слушах най-различни така, от тая нищо няма да се види. Какво прави той в Петрич? Жоро, дай на друга карта, за да видим, ако може по-ясно да стане. Така, това е един днешен голям материал в Капитал. Така че, какво прави в Петрич и там какво е положението? В Петрич ние имаме, освен транзита, който върви посока Гърция, имаме и национална газопреносна система, която стига до Петрич. Така. 2018 април месец, мисля, че беше направена реверсивна връзка, т.е. свързана физически тръба с гръцката газопреносна мрежа, с нашата национална. Очевидно става дума за долу в ляво. Долу в ляво, точно така. Долу в ляво. Зеленото е гръцката, това е през Гърция този газопровод, който минава ТАП. Да, окей, виждате, че има разклонение с нашата национална газопреносна система. Виждате ли, в Бежево, да, е нашата национална. Да. Тоест, виждате точката там, където зеленото пресича с Бежевото. Това е тази връзка, фактически, по която става. Азерския газ идва по зеленото от Турция. По зеленото от Турция. Така. И де-факто, тъй като газова връзка, да, синьото не е готово, синьото е интерконектора, а оттам трябваше да влиза този газ, затова беше изместена входната точка там, където зеленото пресича Бежевото, нали, за да съвсем така лаически да го обясним, така че да стане ясно. Това синьото преди октомври месец
няма никакъв шанс да се случи. Аз имам опасенията, че дори и октомври няма да стане. Тъй като интерконектори има други технически въпроси, трудности и технологично време, затова казвам, че няма да стане, а не защото не искам да стане. Иван Станчев казва следното, нещо, което мисля, че... Ивайло. Ивайло Станчев. Ивайло Станчев, автора. Нещо, което и вие сте казвал. До сега сме употребявали около 3 милиарда заради пандемии, там срив, 2 и нещо. Този 1 милиард, който има договор да с Азербайджан, няма какво да го правим. Точно така. Точно така. И ви казвам, до 30 декември Булгаргаз правеше всичко възможно да не влиза този газ в България, защото просто няма какво да го правят. Защото, а пък по договор до 2022 година целият по договор трябва да или да плащаме, или да го взимаме гъста от Газпром, който пък задоволява 90% от нуждите ни. Съгласно договора, 90% от консумацията в България трябва да се случва през този договор. Такъв е договора. И затова имаме сега излишък този 1 милиард, тъй като потреблението е паднало. И какво го правим? Какво го правиме? Точно така. Затова моите предположения са, сега, за да се дигне шума, че нещата са тръгнали, известни количества ще бъдат внесени. Булгаргаз ще търси къде да го препродаде, тъй като наистина няма какво да го прави. Окей, ние сега ползваме този, но не ползваме Чирен, тъй като Чирен е предвиден за зимния период да балансира системата. А добре, ние сега не може Азерски сега да го вкараме в Чирен? Не може, когато е в режим на черпене, не може да нагнетяваш. Нали? Това не е напред-назад. Тоест, до април месец ние можем само да ползваме от Чирен. Ние не можем да нагнетяваме. Но, предполагам, поемат такива количества, които системата може да понесе за баланс. Сега през този азерски газ. Нали, какви точно количества може да се види от Булгартрансгаз? Те правят такива месечни извлечения и там количествата може да стане ясно. Значи, руския газопровод, турски, балкански, както ще да го строим с бясна скорост. 10-12 години обаче не можем да построим много по-късия интерконект. Да, така е. Да, това са фактите. 2009-та си спомням за първи път президента Първанов беше тогава. Той така излезе и каза, ние от другата седмица почваме внос от Турция, за да, нали, да решим кризата. Като че ли това е, да, както вие казвате, не може ли в Чирен? Не, не може. Както и тогава не можеше от Турция и допреди една година все още не можеше и от Турция. Но там също много скоростно интерконектора се направи с нашата национална газопреносна мрежа да бъде вързана с турската. Нали? Това трябва много, много добре да се прави разликата, защото в началото на 2020 количествата, които трябваше да влизат в Турция по съгласно договора по Трансбалканския, те идваха в България по Турски поток и се връщаха обратно в Турция. Тъй като още не беше готова ЦПС-то, измерителната система, да се знае колко газ влиза в Турция. Вярно ли е другото, което ме смее, като го прочетох? Построяването на сръбската част от Турски поток го плаща Газпром, построяването на турски поток на нашата територия го плаща за щастния българин 3 милиарда лева. Точно така е, да. Това е просто известно и не е никаква тайна за никой, да, така е. Но ако си спомняте, господин Борисов няколко пъти е казал, че ние искаме национален суверенитет, независимост и затова всички тръби на територията на България ще бъдат наша собственост. С други думи, че на сръбска територия са руски, така ли? Така ли излиза? Така излиза, разбира се. Който плаща, той поръча музиката. Тоест, сега, точно как е договореността между сърби и руснаци, това не е ясно, но е факт, че те финансираха построяването на турски поток, частта Сърбия. Добре. И какво правим сега с големите такива и страшни американски санкции за турски поток?
Сега, нали, виждаме в щатите какво се случва. Фокусът беше изместен малко във времето. Те казаха, че ще увеличат санкциите и за Северен поток 2, и за Турски поток, но отвориха една скоба. Оборудването не се отнася към тези санкции. Тоест, компресорните станции, оборудването, което е нужно за двете компресорни станции, то няма да попадне под тези санкции. Обаче, за да се получи този акт 16, американската компания трябва да разпише на Главбулгарстрой като основен изпълнител на двата проекта, двете компресорни станции, за да получат акт 16. Дали това ще се случи? Единствено Главбулгарстрой знаят към днешна дата. Какви са взаимоотношенията, какво американците са обещали, дали те ще направят крачка назад, докато излезне от Сената становището, нали, президента го подпише, това трудно мога да кажа към днешна дата. Казвам по-простичко. Американците са си прибрали парите за компресорните станции и сега вече могат да се правят на интерес и дали ще дадат разрешение или не, така ли? Такъв прочит не... Да, би могло да бъде направен, но да, действително парите за компресорните станции са прибрани. Сега, вероятно, остават обикновено в такива договори, остават някакви проценти след пусковия срок, но голямата сума е прибрана. Сега от вас чух за една друга секира, която ни се готви. Ако, както е до сега, тръбата бъде запълнена само от Газпром, 80 или 90% няма да го разреши Европейската комисия, защото повече от 50% по евро изискванията не може. Така е. Но ако е пък под 50%, не излиза сметката с таксите за пренос. Това е пъзела, който трябва да бъде нареден. Това е основният въпрос и той беше от ден първи. И през цялото време във всички коментари, които вървяха от хора извън пряко замесени по проекта, е казвано това нещо. И защото разчета е за 80% запълняемост. За да излиза сметката. За да излиза сметката за 20 години напред. Тия лудели са, които са от наша страна, които са подписали този договор, знаеки, че това не отговаря на... И те мислят да прекарат Европейската комисия, че това е вътрешна газопреносна и тия и американците, и Европейската комисия... Всички не разбират. Те не разбират. Вижте, прокрадна са веднъж едно от интервютата на министър Петкова, каза резервираността на капацитети, отворена за всички, и понеже никой няма, тъй като всеки знае каква е ситуацията, вероятно те разчитат да кажат да, ние бехме пуснали, но то няма други желаещи. Така. Което, нали, незнанието не е оправдание, нали? Така е съгласно. Непознаването на законите не освобождават от отговорност. Да, точно така. И тежки, така, много сериозни облаци са надвиснали над този проект. Защото финансовата част е куца, тя е издънена. И затова и Булгартрансгаз прибегнаха към те да изтеглят допълнителните кредити, за да може да се разплатят, тъй като се виждаше, че ако се чака на приходи от транзитни такси, не се случват нещата, няма как да се случат. Ако това също е изключително важно, ако за следващите 20 години инвеститора не може да си покрие разходите по проекта, той има право да посегне върху собствеността на този проект. Разбирате ли за какво е реч? Да си плащаме по кредитите за това, Газпром прибира... В случая саудитите, но нали, там сме го коментирали, кой стои отзад. Де-факто, да. Да не се връщаме пак на тази тема на разговор. Това е. И така че, нали, ако се върнем от началото, за запалката газ, все още са няколко запалки по този
газопровод. А тези няколко запалки са много далече от капиталовите разходи. Да не говорим за текущите. Ивайло Станчев говори за газовия балон България, който се надува, идвайки, нямайки какво да правим, и ако не препродаваме азерския газ и руския газ, който няма какво да правим, повече отколкото са намалелите наши български нужди, кога ще гръмне балона? Ами, вижте, значи Булгаргаз, те пропуснаха златния момент да предоговорят с азерите условията, т.е. ценообразуването. И те сега, ако го пуснат на спот пазара, има шанс, тъй като цената на нефта е сравнително ниска. Ако обаче цената отиде над 50 долара на нефта, смятайте, че този газ трябва да го пълним в бутилки ни. Някъде да го съхраняваме, защото той ще стане непродаваем, тъй като цената ще бъде по-висока, отколкото е на спот пазара. Последен въпрос по адрес на цените. Вучич се изпъчи, че намалява 30% цената на газа за Сърбия. Това са несериозни изявления. Казвам ви, това са изключително несериозни. Значи Газпром, те могат да им го дават за 5 лева. 1000 кубически метра, образно казано, това абсолютно нищо не означава. Много е важно формулата, по която се случва. Ако е на 100% спрямо нефта, разбира се, в момента те ще получат по-ниска цена. Но това няма да е за дълго време. Ясно. Добре. Еми? Предстои да наблюдаваме, но пак казвам, господин Борисов пропусна шанса с откриването. Октомври, аз не мисля, че той ще има отново шанса. Yes. Ще видим. Да. Уважаеми зрители, Васко Начев, пробвахме го, не се поддава на никакви провокации. Това, което е казал, стои твърдо зад него. Уважаеми зрители, ние знаем, че Бойко Борисов обича да се хвали с онова, което прави тези дни. Той не направи изключение на заседание на Министерския съвет. Каза, че са постигнати големи успехи в увеличаването на доходите на българските граждани. Минимална заплата, минимална пенсия, среден доход и т.н. И т.н. Вижте сега какво каза на заседанието на Министерския съвет. Няколко неща, които са с нашите коалиционни партньори, вице-премиера Каракачанов, към момента от 1 януари са влезли в сила. Минималната работна заплата е 650 лв. Така както в нашите обещания бяхме заложили. Възнаграждението за нощен труд е минимум 1 лев на час. След това му излиянието, четохме в редица сайтове, как той си е дал отлична оценка. Да, той може да си дава отлични оценки, има право да си дава на себе си каквито иска оценки. Каква е обаче реалната картина? Ето, според Евростат, какво е положението с минималната работна заплата в Европейския съюз. Най-ниската минимална заплата е в България, 312 евро. На предпоследно място е Латвия, 430 евро. Румъния е на предпоследно място с близо 50% по-висока заплата от нашата. Следват Унгария, Хърватия, Чехия, Словакия и т.н. От Хърватия до Полша разликата е вече почти 100% по-висока минимална заплата, отколкото в България. Според Евростат има втора група страни, между които Гърция, Малта, Словения, Испания и Португалия, които са с пъти по-високи минимални заплати. Примерно словенската заплата е три пъти по-висока от нашата, гръцката е два пъти и половина. И най-богатите страни са в трета група, които са 6 страни. На Франция е 5 пъти по-висока минималната заплата, в Люксембург е 7 пъти. Там са още Германия, Белгия, Нидерландия и Ирландия. Така че не е лошо господин Борисов да поглежда и по това. Да, вярно, полагат се огромни усилия, но нещата са все още изключително тревожни, за да бъдем коректни към господин Борисов. През 2009 година, когато той идва на власт, България също е с най-ниска
минимална заплата, България тръгва от най-ниската база и има сериозно увеличение на минималната заплата, но има страни, като примерно Румъния, тогава е с малко по-висока минимална заплата, а сега вече разликата между нас и Румъния е доста по-осезаема. Така че браво на господин Борисов за усилията, но още веднъж да кажем, те са крайно, крайно недостатъчни и всяко излишно пъчене и хваляне не почива на реални факти.